Mo prvo tango, tu ja me ke lava. Alo dive, kas mangru me lava. Jem tu da lela, kas o manga. Gazete
da usłyszał żywotów i przyszli na milowania. Ciao, no. Otro día.
učinite na Bukeda. Od Gacena, Viktor i Gacenića da Sačka, slobodno šencite. Manke abe sadu, vaksin anlar poğaçi. Manke bastı, bambaski ilaçi. Tutsi yaki ilaçi, ama vatar o. Snaga života Bulka! Ježeli ko me nešao! Zubilce za Kristina, najmite roditelji! Svički gosti! За цялата фамилия специално, за цялата фамилия, за всички негови гости, айде ли колегаша Бурдон! За всички гости, много специално, айде! Rodrigo, vai embora, se chama o Zarenko, se nasce.
jedno żadnego dobre grasa, że my są Ostrzelie i gitna rynkowe Jasza rynko, a to jak jest rynko To usłyszano od Borynko Wyślijmy te 10 toczki Zwróćmy specjalną z osobotą do mladu Szymejso i Niemieci Posłownie ten zagramy za naszych gości od Kratnik Kiman Przy gości te od ich Kiman Odbory 10 toczki Przy gości te od ich Kiman Как и Сашка Светяно, дай все живо за майка. Желание твое на чем годи, когда как Сашка, у меня желание. Ты че нас из тебя дозволил? Ты добавил один на лайк и звучит гол. Не на что качем. Самай сусима Тамайка специально. Сунена добрый Цезарь Кристина. Сашка, от водачката най-сусилата майка са най-сухотната булка, зубни Цеса Кристина и за сухотния взет специално Сегиршен, специално от името на Чурбачиите, от името на Виктор и кака Сашка, 10 точки от Чурбачията, да продължавам за малко семейство. Хайде, шо! От Виктор со своето си страхотна принцеса, принцеса Кристина специална. И от Виктор също специално. За всички гости и без изключение. Също така от Чурбачията Виктор усилява своите си две страхотни дъщерички. Да са му живи и здрави. За цялото му семейство. Ah, she said,
Su secondo da buca, speciamo. Ma sami se udacki do nagrodu, speciamo. Od Vili, su najkrušivo da buka. Za show! Ali, vajso. Da sami su sedu što ni su dane čam se ver i mane man Horato za bini specijalno ajde mane mane Od bili kasa de gaske čam su najkrasiva te vulka ja tu istinski mnogo običam Това е нейната дъщеря за принцеса Кристина Od bili vodačka da specijalno Za princeza Kristina! Za Sagorije je to! I bogate da ćemo dresa specijalno! Jam i od Turkije, koji je od Bulgaristan, zato joj ona nistan, Makedonija, dolar Много се чамо от Кръпси, от Краси, динамика Месо. За младоженеца, за сегодните младоженци на вечер, за Булката и за Кюмшен, специално от Краси Испанница. Най-доброто студио, Леон Секир. Уважаемо долу с последно за изпълнение. И се водачка да ме хората подсъбва сегодня бъдно жечи. Естер Кристали и нашия голям уважаем колега Диджей Геми. Съдобно жечите! Диджей Геми! Добре, добре. От водачката, за булката и младоженеца. Ясо! За принцеса Кристина и за младоженеца Кюрше. Много е красива. Come on.
Hrvatska da nam osvećamo sa nauku se već sva. Oh, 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 oh
Леша, баба моя, хайде! Хайда! Я шоу! Аниме е супер, държаваме е. За сестричката на Булката и водачка на Грото, нещо по-нашинско, Румано. Айде! Тада стана само. Те го харесват младите. С изпълнението на Чан Север и Мале Мале. За сестричката на Булката, която посвява лично своята си сестричка. За принцеса Христина. Айде, месо. Кариерица, and you said Vista, and sugar Vista. За всички гости без изключение от името на гасата Сашка и гасарицата Светяна. Haydi Kıvan, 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 Айде, лади! Как вы ядовите киванцы? Визикарите мез, юксек, болтаж, ёкфур, бисе, шантаж, болтаж. Чувал, чувал, пара-пара мыс вар, ана мыс вам, баба мыс вам. Удавился сегодня на молодой семейство. Удавился чуть-чуть жить от Виктора Сашки. За своего си принцесса и водачка за награду. Специально. Osti, osti, bana se bata. Çekemeye benden taksın, yetmedi bize, uydudan baksın. Dedikodumuzu yapan, kıskanan, kırmızı balon gibi patlasın. Çekemeye benden taksın, yetmedi bize, uydudan baksın. Ей! Ешо! Много си всички гости специално. Навече за водачките, за червачеите Виктор и Сашка. Съзвяват на много всички гости без изключение. Чан Севери! Самара! Балон! Сандвич балон! Патлак балон! Сега жилищата, сега късачка! Айди! Ене, дене! Отдаво свечално са чурбачиката, чурбачията, за малко семейство, всички гости! Venim, venim, kurma si se, šal venim, venim,
най-щастливите родители. Много се чамо! Една специална френска паричка пристигна с страхотно домално семейство. От ради негото се друга станка. С домалното семейство се е път специално. Един ден е, али бе шо? Със своята си майчица, за водачката на гробо. Поздравяме малото семейство! За всички гости, как са вършили малото семейство, някакви родители и фамилия. Айде, шефе, шефе, ти си шефе, шефе. Айде, шефе, шефе, ти си шефе, шефе. Айде.
ide. Vama braća biznesmeni, ravninjama me. Mnogo bačkah me brazni, daj da se napije. Otkupo mi je brazni, daj da se razbije. Vama braća tarikati, najbogati te. Vama braća biznesmeni, ravninjama me. Za život stani se, brat mi. Svega šte žive, ja šte pije, šte peja, dozori. Koga to sme ize, vse taj kada sme, brat mi. Za život stani se, brat mi. Svega šte žive, ja šte pije, šte peja, to stori. Koga to sme najze, se tako do sme, brat mi. Продолжаме желание на чумбачиката, Сашка Сашка, където сме желали да чуе едно наше песнаходно изпълнение. И невероятните Билхан Манчев с тяхната невероятна талава за 2021-2022 с най-добри пожелания от екипа към страхотното младо семейство и всички гости от името на Виктор и Сашка специално. Специално от чумбачиката и чумбачията.
Sırabı çatı mı bilmiyor? Seçen o! Nasıl buraya yaşam? Hadi kaçın böyle çiş. Yine mi içtim? Haydi! Ha! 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 Sa! Yaşam uçu! Hava! Sana geçiyor da bulka. Ho, ho, sa, sa. Yaşa bulka, yaşa. Sıdın sesi Kristina. Yorgi, duyma ben şey veriyor, şey bak. Yine bir şey. Odnyanın papayonu bu sezonu. Sa prosimo za mezzo. Dove tu sei? Forse manco vedi chi? Plus dinamica. E qua. E qua era auto di Napoli. Dinamico, faccio. Usano le cose a casa di città, Sasca. Zadano tu sei mezzo, stai di bat. Se stai dove mi usano io. Se strano sto a stite sve. Както се казва, любовта на гълъбите, годините на урните, само доминението и съдъня кадро и след това да ви пускам, когато желаеш. Ангеле! Още малко е вдигни. Здраво! Отчур мъчиката за всички гости! За своята си принцеса Кристина! Отдиктор и Сашка! За гостите отдикти вам свечано! И изсъчам от трията! Искам по-тигичко, да не ми надувам главите, ама... Добре, ма си мил, що би искам. Още малко една идея. Желанието на чурбачийката е не по моето желание. Тя си ще пожелав Андрела. Да се фамилио! Дядото за булка на специално, от дядото, най-сусиме дядо, за най-късивата булка специално. От едно папа и от специално за булката, че му трета. Айде! Забулка, яша! Забулка, дойче мудрета! За принцеса Кристина и Гринч Гирше! От баба Сашка и от дядо Винкъл за младоженица! И за най-красивата булка, следови пожелания, много специално за нея! Salus, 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 salus
zaman üstünde. Mam mu takie skoro. Zmówiamy na kisku wysłanie. Ze wszystkich gości. Dzięki się na muzykę na małku. Отнения са протворе. Сега на Кира пристигнаха 10 точки, да продължава да води хората и посъгава да дома на душенците. И всички... We'll be right back.
Благодарите большое, благодарим и продължаваме само с нови песни. Девятка танцует. Там Сарая, когда вещь у нас. Сарая. Сарая. Отдачка на града! Събулката и зелената сестричка Светяна! Лично за своя си съпруг, за Чичо Митко Немцо, специално от баба Майя. Съвалките принцеса. Най-вече му сега също така и вълзно семейство и чурбачиите за Виктор и Сашка от Сътринка за Ихтиман и вълзно семейство. Дигай! Специално заява своите си братовчеди патроните. От как да се брика са патроните. Айде, солдани! Есо! За всички патрони! От кака са прика водачката на хорото? Айде! Се гостите от Ихтиман и домакините от Семчиново! Специално! Събалката принцеса!
за Митко Немцо, за Марката Русев. Както всички ще го знаеме Мърдо, отварято специално за Митко и за Марката Русев. Също така отборито посъява и гостите от Церово. Отвори специално неговата булка, нищо за най-красивата булка за 2022 с най-добри пожелания. Я съм Булча, я съм! Опа! Браво, Мелеоне, браво! Нека да се включат малко и нашите колеги, сухопътните войски. Заповядайте, колеги, тук да се дадат сега. Кратка пауза за нас. We'll be right back.
specijalno za Mrigona. Kako Saška sa Darkete, specijalno srcane Francuzina. Se svatovete specijalno srešte, da? Sale patrona na Francija, nisu oči u bacigadu kako Saška. Se usmatovite. Ljudi svećano od kaga Saške Črbađiga da je Viktor se znate mene. Svećano se znate mene od Stambulijski.
gratulujem te. За Кристина специално и за сватовете от Съмбалийски. Нещо желаете ли сватовете да ви пуснеме? Нещо желаете ли някаква песен посъв? Нещо желаете ли някаква песен посъв? Мама ли баса малко? Ние го оценихме, точно без да искаме. Специално за сватовете! От сватовете за най-красивата булка и за тяхното момче, за младосенеца Гюрсен специално. Хръсбаса. И осени музиката. Нати ди паналару сойне, нати ди лалару сойне, базунда калсу, нати ди паналару сойне, нати ди лалару сойне, нати ди лалару сойне. Отсватовете специално за най-красивата булка! За принцеса Кристина! И за младоженица, разбира се, за родителите на новото семейство. Дигни още малко. От уважаемата водачка, за булката специално! Я се булча, я се! Gitti mi? Gitti mi? Marina'da yatlar gitti mi? Sepeti koluna koydular. Nasıl baktın Rusku? Açtı güzel. Aklının dışına geldi mi? Sepeti koluna herkes yoluna. Aklın dışına geldi mi? Ya sevgili sesi Kristina. Geldi mi paraları söyle. Söyle. Nerede mi dolarları söyle. Söyle. Nerede mi dolarları söyle. Ağzında kalsın, ne dedi paraları söyle, söyle. Ne dedi dolarları söyle, söyle. Ne dedi... Hadi ben sana konuşacağım. Açtı güzel, güzel seçeceğim o. O sene ay sonra ne? Siz ay sonra bir de sattı be. Siz ay sonra da olmadı sene ay sonra. Ay. Diki. Açı güzel, nurlu güzel, kendi güzel. Aman ama maşallah, günün boyun gibi ezik olmamış. Aha, aha, mutfakta kalbi insan olmamış. Aha, aha, bir limonun gibi ezik olmamış. Aha, aha, mutfakta kalbi insan olmamış. Aha, aha.
vidime. Kako sećamo od imena do čurbađijeta Viktor, za svakom ide sećamo od čurbađijeta, za svakom ide sećamo 10 točki, da vraća za najgosivota bulka Mladoženca i svički gosti od imena Viktor i Saška. Angile. Oh, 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 Сучано, от Санито, казвате га за патронката Станка на Бранция, от Санито. Еше, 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 на Франция, лица от Санито. Парле Франси. Благодарю тебя, Стро. Айде, султанката. Подяко желание. Чифрина. Айде. За Благошеница и за негото сестричка. Поправо се остави от сестричката на Младоженица. За сватовете! Много специално за гостите, за Иво и Албена, за гостите от Иптиман. Много специално една паричка. От Иво и неговата съпруга специално от Ани, от Иво и Тани. За малото семейство, за чурбаджиите и за гостите обихни вам специално. За Иво и за Ани! Много специално и за Албена! А, вече ни има, добре. Замата Иво, патрона на Иптиман и за неговите две невести.
Kuzminski. Specijalno i za Niki od Borkada. Za Niki od Borkada. Kantala vada. Благодарите большое. Продолжаем желание на бати Ники и гостите от екипа. За бати Ники! Айде, екипа, не еша! Айде! Малко басър, дигни. За бате Иво, патрона на Екиман и за неговите две кобилки. Анимчо! За бате Иво, за бате Ники, хайде! Ясно! От името на Чърбачията, от Виктор Сетяно с най-вероятните прекрасни сватове, за най-съхотната булка, за всички гости от името на Виктор и неговата съпруга Сашка. И най-вече позови за баджанака Цанко от Чурбаджията Виктор. Бойката на Бурил. Айде, сватовете! Гости на Дегиман, айде! Йосо! Хей! Хей! Ха! Ха! Айде, Иво! Отново за бата Иво и за него и две кобилки! Продължаваме в същото ден, в същия дух. Много специално следващия кючек. Кючека падащите листа на Борил Илиев. Хайде! Диги баса, намали високите. Баса. Високите намали, че ви долу много на Борил. Малко високите намали. И осим малко. Ето някакът тъй само тресе. Най-красивото младо семейство. Яле, яле. Братя специално. Яле, яле. За рамето, за денко. И за Серго. Айде. Тони Сурови, Олег. Чубачанака Цанко, лично от Виктор Чурбаджията. И Виктор Чурбаджията позволява всички гости. Яда, яда! И за своите си сватове. Прекрасните сватове! Еле, еле!
корове да спечано за делко розени мери за серги за малко ари сватовете нова опа корове да спечано ајде ангеле ќе чека пагаските листа на молил и вил как е лога на народа а нега е Чака Сашка за нашия колега Ангел Стечано. Го-го! Айди, Гоше! Айди, Барло! Ха! Ча! Айди, Сократе! Ха! Ха! Ха-ха! Готово чирбачи и дезо всички гости! Лично майстро, продължаваме специално желанието на нашите домакини за сватовете, подяките на парите, пожелание на сватовете. Целувай ме, песен ти пея, сълзи ти лея, къде си била, чакам те. Но аз събеде нямам нищо да ти дам, едно сърце остана и не ме срам. Нямам аз пари, мила моя, душата ще си дам. Майната на парите, майната на славата, като нямаш обич в сърцето, всичко ти е проклето. Майната на парите, майната на славата, като нямаш обич в сърцето, всичко ти е проклето. Гасеницата Сашка и гасата Виктор за сватовете много специално. За генералите на Франция, за Ради и за Цането и за негото съпруга, за Ради и Станка специално от Цанко. Остана ми в душата нещо като рана и всеки ден да пия, да не се стравява. Живота ми е пус, пус без тебе, как обичам тебе, бебе. Нямам аз пари, мила моя, и душата ще си дам. Майната на парите, майната на славата, като нямаш обич, в сърцето всичко ти е проклето. Майната на парите, майната на славата, като нямаш обич, в сърцето всичко ти е проклето. От Виктор и Сашка много специално за шефа на Франция, за Ради и за шефката Станка специално. Майната на парите, майната на славата. Най-вече да не събравяме за патрона Ради лично от Сането. И шефката Станка специално. От Баба Майя. Майната на славата, като нямаш обич, в сърцето всичко ти е... Моли месо, продължаваме с Лембен. За нас също тукна. Специално за всички гости, още една хубава песничка. Ай! И... Всички гости от Ихтиман. Ма си гледа, ама кинка си умка.
се прекрасните сватове. И кумовете са тук, специално за кумовете от Пулката, за кумовете. Сатовете и шо? И за кумовете от малко семейство. От същия ден, от същото ден, от същия дух, още на съмени на Левен и Юлия Сашко Шокера. Čija sam uđa mudro uđeti oven sa sto hajati. Otkupujete, sve malo duše mesto. Meča mutrisku se bezbikom potanci. Pomači me da je utvara. Naš ti čone spreda vena, naš ti čone taj vola. Sad mo furto panda vales, ne mire se. Meča mutrisku se bezbikom potanci. Ci pesa e tutto da morto mondo vales le vivesse cosco sto ciamo chiamo lo ciamo me mogis cose vendico e codo mo ciamo a fai mo ciamo a fai mo ciamo me mogis cose vendico e codo mo ciamo ma signa sarò a veria che tu Marka Sinjan, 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 на младошеница за негото сестричка, оркестър Козарите и Саркам. Откъма една специална паричка, обръщава за сватовете, за кого е малото семейство. Yeah.
pozdravu za Ivo, za Ivo od, i za negovite kubilki. Kao mi to bolo, sa princesom pačolom, sa ljubišim čurelom. Uj, lačolo, jaka pijama čeng. Oti mi to, da bate Viktor i Gaga Saška, za najša godine kumove, i za što godine mladoženci. Sa ljubišim čurelom. O, moj lačo, jaka kuga lače, ne dava me vojne rake. Ajde, Vuka, za kumove te! Zahvalite od Kaga Saška i od Viktor za najteška kum specijalno. Ja se kumen ja sam! Idem više malo pojso. Санито, ако чува от някъде да дойде тук, за да може да реват малко за месец. Продължаваме месец на свърху към нея. Санито, мута була, са принцеса Аджола, са любиши на чорела. О, мила чола, я пял ту вяла чей, не намаме воля ден, утла ден. Салигам та була, съм бил се саха чула. За Дима и за Христина специално. Точно така, президент. Айде! Пичка! Специално за султанките! За султанките на Чичо Митко! И никой мати той! Ай, за Иван Мърдо и неговите султанки! Ай, той имал султанки, добре? Çatır çatır Haydi mi anlatamam şakır şakır Çekemeyin çatlasın çatır Bu da o seçen uzun satı beti Haydi mi anlatamam satır Sıçım o treda İse ne kadar süsür iç kızı Bıdaç kadar alaya Çatır Hep o suya almadı sen içinde İse kumu beti Çatır çatır Aynımı anlatamam satır satır Çekemeyin çatlasın çatır çatır Aynımı anlatamam satır satır Çekemeyin çatlasın çatır çatır Aman Satır çatır
Следующий месяц. Следующий. Здравствуйте. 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 یادی لام سر بختانه اولام سر پنن بود بودی پرنسه زادایا کی دی گودی گودی سه گودی آماری چای نای سوشی چوچه کیکان کلامی دیگری پاستر سیگامی Sare tu ime da buka se samo za buka da. O što vam ne И не говорю, булки за булки, это сычано. Желанието на царето и негото съпруга султанка, и след това Билхан Манчев. Динамика. От Иван Русев много се чално за борето и за ябълките. Той си знае. От
bir zeli yaboki. Hayro ben düşmanı, Mesih'imi sultan kılam, nasiyen mi masam? O Boris Rusev! Bir ay şu kadar içime geçsin, ya kumam. Ebol yakın açım otresi. Yasav! Sane Bozo Maestro, za Tony Montana i njegovu kompaniju lično očurba Gijeta Viktor, za Tony Montana i kompanija. Očurba Gijeta 10 točki za Tony Montana i kompanijeta. Nije produđame za svako bete, za malo semestro, za cijelata familija. Od imeto da gaza ricita kaka Saška i gazata Viktor. Benim kocam sultan, patlayan düşmanlar. Ben bir kraliçeyim, denizi ezer geçerim. Morum o sultani, hayro ben düşmanı. Mesleğimi sultan kılam, nasıl? На газелицата. От името на газата, като Сашка каза така, позови за най-стабилните комши. За всички комши на като Сашка. Ето бързо. Ю Кантанова. Верните, от името на газерицата Сашка и газета Виктор Светяно. А, сега, бе. Сега носим и неговите губилки от Чичо Море. Специално се малко едно и киманско хоро. Отведи шампиона! Са чербачийката за кака Сашка. Сами ми лично от Сането. За чербачийката за Виктор специално. Али ми тре!
i zadojče mesto od KK Saška. Gazelično svećamo za Radi i nego da Vulka. Za Stanka svećamo. Da se jašao! Само да чуем ползвано човека, че не може да го чуем. Само да чуем ползвано човека, че не може да го чуем. Специално за панката и за имението от Церово. И за имението от Церово. За Дойчланд, Германия. За Дойчланд, Германия. От звонко да ви вече една песничка, майсо. Един хубав танц при булката. Уиски, кокаин, майсо. Пайде. И след това... Емануил, първо танго. Пайде. Подигичко, аплодисменти, силни аплодисменти за малото семейство. Здраве казваме на всички гости, без изключение. За банката Русев компания, за Батебите, за Тони Монтана специално и за Борито. Здраве, но здраве! Să mă duc să-mi citesc. Mange bacher John Wood, mange yama. Să mai ca și vite mă duc să-mi citesc, să-i dori pășelania. O țancă, eu trage special, să mă duc să-mi citesc. N-am un ibasov, să-i mă zică, da? Pe ome sus și buri, să mă ne la iache. La crișilea, barite când si taia. Emanuil, първо танго! Интернета бе! Имението от Церово за Дойчланд! Още пет тачки от гостите от Церово да продължават тази песен за тях. Те поздравяват младоженците! За Станка специално и за генерала Ради от Самето и негото съпруга. От името на Чербачията и от Катя Сашка. На здраве на всички гости, гостите от Церово, гостите от Никимана и домакините от Съмчиново. Да беше със свободното младо семейство. Сегершани Христина. Със сватовете от Стамбулийски. Човеки, въздействие, като турбо хит енергия в купоня. Диджей Шифа. Още един хубав танц, специално за страхотното малко семейство. Първо танго на Емануил, отново за всички гости без изключение. Специално продължаваме за тях. Знам, че аз знаеш, но не ме седиш. Здраве на пиячите, на слуха на играчите.
Haydi su içirmeyin Gürgi. Виктория теда зашто за всички гости още един път свечано за най-съходните младоженци. Да видим кой ще командва лучанци. Камерата тук снима, нали? Мълдишеница, леко можеш да приклепиш да се изравниш с булката. На три. Първо хващате, бе да забързате. Охо, булката още от часа накани цялата пита да хване. От Стамбулийски до Симчинало, Симчинало ще командва. Айди месо, продължаваме със следващата на Тъмни Лев. Продължаваме девятна.
da para. Çalın kulaçkıda. Çal seni. Para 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 para, yakışıyor romanlara, giriyorlar arabalara be be. Para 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 para, yakışıyor romanlara, giriyorlar arabalara be be. Para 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 para, yakışıyor romanlara, giriyorlar arabalara be. Para para. Thank you.
Hadi güleyim. Hadi Beso. Hadi güleyim. İgri. Желание твое наше специально. Отосенцо, французина, желаем готвените сватбари, специално за Хака Саска и за Виктор, специални парички, отосенцо. Мане си мочи, благодаря си. Абе! Кути тук, ако чува, кути! Да дойде да измести колата, кути! Не може да излизат автомобили. Кутито, ако обича, да дойде да се измести автомобила. Благодарим. Продължаваме скорото. Заводача на хората, заводача на хората, за най-котените кумси от името на съдбарката Кака Сашка. Всички гости са сватовете, са гостите от Екиман, са гостите от Целапица и всички домакини от Сърциново. Айде! Виктор, още една специална пара за музиката да продължава, за всички негови гости. Айде, мамо, майче, я се! За баба Майя и за нейните родители специално, я се, я се! Първи леко, аз се дигне музиката. Дигня! Айде, баба Майя, я са! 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 Хо! Че! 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 Хо! За баба Майя и за нейното семейство, много свечано, за принцеса Христина и за нейния си Пепи, да продължава, айде! Дали съм пил на после? Ихтиманско Орло. Ти не го забравихме. Съй! Хо!
od Tony Montana specijalno sa Peter Marginu. Ajde, mi se podržavamo sa zveni šampiona. Ajde. Makedonsko bono. Ha! Ja sve ovo, ajde! Montana, ajde, ja se... Tony Montana, specijalno za Kivanu Tony Montana. Za Toni svećamo od njegovata baba. Sve malo je nije hudo učiček, dobro je za Toni. Ha! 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 Ja še o! Ja še izgo! Ajde, izgo da mi nekada! Ha! Ha! Ajde, gosti, da uteki vam! Zlato ljude, na odušu već izvećih gosti, još evo! Od Toni Montana, 20 točki za svoje dozisnega, za Dani svećamo Toni Montana, ajde već prvo! Idemo te! Ajmo! Jorgi! Otvorimo to nas za Sveto si Svetičko za Dani. Svećamo, ajde mesto dinamika, dobro svećamo za Ivo, za svički timanci, isto da naša Ligoje, ajde. Ja se kiman, se vate Ivo i se nemojte dve kubilki, ja se, ajde. Antoni Montana, za Dani, tik tok i dvono. Ajmo! Za Ivo i za Bore svećamo za angijski te mašini. Ajde baš bro! Hajde! Ča! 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 Ča!
Последнего дано слонение. Сейчас мы ваше желание. Мари Георгий. Игорь. Заанничаните. За най-большите майстори. За Иво и за Море. За Мате Иво и за неговите купилки. Динамика Майсуно от Тони Монтана за своята си страхичка Дани, още специални пари за музиката да продължава. Хайде! За Чемокрията от Чурбачите специално от Кака Сашка. Ето е, динамично. Динамика. Специално са Ради Генерала, за шеф диригента на Франция от фамилията и за принцеса Дани, лично от Тони Монтана. Яде, яде! Айде, Боби Мило, Аша! Цялата фамилия, айде Елена, айде Франция, и... От Тони Монтана, динамично майсто, и ние ми бъдат мегафона. От Тони Монтана се чамо със своята си стъкичка принцеса Дани. Яде, яде, а? От Асен Монтана се чамо, айде Елена, и... За Марко Тариката специално от Краси Испанеца да продължава. Айде без трябва! От името на Краси Испанеца пожелава който няма мъжко да има едно момченце от него. Специално пожелание. От Газелицата Сашка и от Газата Виктор за сватовете и новото семейство. Хайде!
Şebatiniki, Şebatiniki generalna İkiman. Hadi Batiniki. И собака его и набитые кубилки. Он вам порамет из Петрана за Телтера, Земика и за Сергий, за Матка Вероник и за него и за родители. Он вам порамет из Петрана. И на Гусичану за Шеба на борте за Мите от Осенчо. Айде, маэстро! За Дани Принчесата от Тони Монтана. Да продължава. Аде море. А сега. Яса, яса! Отдавно от името на Виктор. За генерала на Франция, за Ради. За Ради Тусара. Да продължа, да продължа, да. Баклава там съсе, шоколада там съсе, лимони ни парфусе, дъня марка се. Баклава там съсе, шоколада парчасе, желанието на уважаемата бодачка, която се пожела да чуе новото изпълнение на Чан Север. Има ли? За сватовете малко семейство! Желание! Sepeti onlar Austria както каза гостю Ена Ена гостю Para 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 e que se eu não mandar queria mandar mandar me para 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 e que se eu
Ljubavi, otići ćemo, ići će to, zametnija bol specijalno. Podamo se svičke dami na Laja. Za gostite Otritiman, Zadovjetov Stamborijski i gostite Otcerovu. I najveće sa zdravotno mladu semejstvo. За сватовете, за сватовете малко турски изгледания, яко желание. За сватовете, за всички гости от съединения. Ağlatırken güldürüm, üzülmese sürdürür. Ağlatırken güldürüm, üzülmese sürdürür. Candan bile bezerir, hani kadar sevdim. Candan bile sevdirir, hani kadar sevdim. Ağlatırken güldürüm, üzülmese sürdürür. Ağlatırken güldürüm, üzülmese sürdürür. Candan bile bezerir, hani kadar sevdim. Candan bile bezerir. Sabriyansa za Kristina. Bak gök kadar yüreğim sanıktır sen telleri. Korkma yavrum ölmesin hani kadar sevdiğim. Bak gök kadar yüreğim sanki en son günleri. Korkma yavrum ölmesin hani kadar sevdiğim. Sana bir sürü tırnak çıka. Ağlatırken güldürür, öldürmese süründürür. Ağlatırken güldürür, öldürmese süründürür. Candan bile bezdirir, hani kadar sevdim. Candan bile sevdirir, hani kadar sevdim. Ağlatırken güldürür, öldürmese güldürür. Ağlatırken güldürür sevdiğim. Bak gül tantar yüreği sanki en son günleri. Korkma yavrum ölmesin hani kadar sevdiğim. Bak gül tantar yüreği sanki en son günleri. Korkma yavrum ölmesin.
gelmesin Örnek'le tak sevdim. Hadi ben su kalın yedi. Burada camiye sıçılar yine işte. Burada bu da açıkım. Ne mutlu insanların en bilinen. Yavrular akıllı yavrular. Mis kokulu gülsün. Kafeste bülbülsün. Sen benim ömrümsün. Gülümsün. Ailemizin neşesi. Ciğerimin köşesi. Canımın güvencini. Benim gözüm. Mis kokulu gülsün. Çikolata tatlısın, Adana'nın farklısı, dünya markası, baklava tatlısı, çikolata parçası. Olamazsın güzelliğimi alamazsın.
bulacağım sizi. Demedim mi sana, demedim mi? Dedikodu yapma deme, demedim mi? Sana ne şimdi ne? Ben size demedim mi arkamdan konuşmayın? Çekemiyorsunuz beni belli. Mum gibi söndürürüm hepinizi. Tarkıda, tarkıda, tarkıda. Sen kaparçı. Чу чедри, чу со сватове да дрема за почет сам Стамбулиски. Biri bana söylesin, varol gelinimden güzel. Eli yüzü, kaşı gözü, saçına, e başına, boyuna, postuna, bayıldım ben sana. Yüzüne, bir gözüne, saçına, e başına, boyuna, postuna, hastayım ben sana. Kendini emreder, köleleri bana düşer. Boyu bastı yerinden, eşi yoktur kulübede. Ailesi aleyhinde. Zvukata, i za Lenata Sestrička svećano, za Kristina i njima svećano. Saćuna, e bašina, bojina postuna, bajugum ben sana. Jezine, e gözine, saćuna, e bašina, bojina postuna, stajum ben sana. Уважаеми се, уважаемите колеги и сухо.
Dani Montano, jak już słyszano. Serdeczne partyleria za Peter Maginą. Ze wszystki dżubiski, karatiski, sztangiski. Едно парче се две и пак вие продължавате. Вече го продължава. За Иво и за Виката специално. За двамата врата машините. Решао! За Иво и за Миката, една специална паричка, обрежава за гостите Опит Иван. За Иво и за Миката, за двамата брати машините. От Пани Монтана, за татко си горе специално. И за Испания, за Краси. Най-вече за двамата братя, за Иво и за Миката, от Каши Испанеца, за всички тарикати. От Каши Испанеца, за всички тарикати, една допедаци. От Испанеца специално. И от Тони Монтана и неговия син Кристиан, за най-тежкия татко, за морето. И заради, заради ги французина. Още! За Иво и за Миката свечано! Още си подате Калин Пески! Ани Иво! За Иво машината! Много свечано от Миката! А за английската машина! Свечано! Омикес Вакерова да си мерят парите! Парите да си мерят! Миката каза така, ако искат на кило, ако искат на грамове, ако искат на тонове,
Zanimo i sa Miketa! Za tjak saviš njama kazla Miketa. Ajde još! Ajde go! Ajde spomeco! Još ho! Ajde! Продължаваме за нашите домакини от сега стои от екима. Айде, майсто! От два! Айде! И от пиката нашия брат, за пепи чората, още 20 точки! За принцеса Дани, за най-готината снаха, липсва Тони Монтана и от море. За пепи и за пиката, вечално! Let's go! От пиката каза така, каза си хора, те халем без тебе. Ако може малко терена да се освободи, да виждат хората по палатката. Не 21-а кючечи, Леобен. За бебе чоната, за еме мислите, мисло Тони Монтана. От Чане, Францужина, за цялата фамилия, най-вече заради патрона на Франция, за чумачиката Сашка, за всички гости, специално и за фамилията. Хайде! Аз! Ха! Хе! За най-бързото пешо на Ради Генерала! Хе! За Пепи Еме Миста! Хайде! От приятелите! От Санято още 10 точки да продължава за всички на дансинга! От царето са всички французи! Леко микрофона ми, деньги! Айде! Айде! Още! Ца! Ца! Ха! Ха! За царето и негото семейство! Още 5 точки царето! Да продължава! За всички французи, за Ради и негото семейство! Спасибо, Господи, на что пишешь? Интернета. Звуки женщины, отца не негото семейство. Отцанку и негото супруга, звуки женщины. Ай! А! Асма! И боля къде ще му трябва свечално! Ай ми как утина! Thank you.
ćemo odrijedati specijalno od Batečanku Francuzina. I nebe će zagostiti od njih tima, od more to specijalno. Ali me su poželanje tu nekakav kire na damite, koji će poželanje da čuje našto isto na njih nalazi zgrup. Svičko si vam, gospodi. Ajde. Ajde na